Здравейте хора! В момента ще отваряме мега мултипак на Матча Такст. Бабачка, да? Чакай, ще снимам видео. Майко! Къде си бе? Отворих само ето тези карти, Limited Edition карти. Така че... О! Колко ли пакети са вътре? Не знам. Окей, нека да отваряме първият плик. Майко! Къде си бе? Окей. Хоп. Къде бил? О! Футбол. Силни карти ми спаднаха този път. Тихо! Чакай. Чакай, че снимам клип, тихо. Хора, падна ми се някакъв легендари момент. Стокуп Джонстон. Сега ако пахна Про Елит, направо ще се побъркам. Искам да пахна от Про Елитите. Дай да видиме. Ако пахнем Про Елит, ще е много добре. Последен пакет. Айде да видиме. Айде. Хоп. Дай сега. Кат. Ура! Много се радвам, че пахнах. Чакайте да ви покажа какъв легенд. Ето. Легендари момент на кой? Любка, Чакай. искам да си седиш вътре, ако излизаш, искам да слушаш бабата от че ми извън и внимаваш, що става после. Разбрали ме? Да. Анцо, боза, виж времето какво е отвънка. Окей, чакай, че снимам видео. Добре, снимай си видео, прави си. Хора, много ме кефи. Много ме кефи, мечтал съм за това. Стокуп. Падна ми се някакъв. Кака ли е това? Не. Това не е кака. И Стокуп Джонстон. Да, Джонстон. Между другото, падна ми се на финишър, да, Робърт Левандовски и тук мисля, че имам още една повторка, тук ще ми се падна на Робърт Левандовски. Така че този Робърт Левандовски го давам на giveaway. Giveaway. Finisher. Giveaway. Finisher. Така. Който иска да го спечели, нека да пише долу в коментарите. Аз искам да хареса видеото, да се абонира за канала ми. И това беше от мен. Чухте условията. Чао!